Покажи Ионика с каква скоро се зарежда докато е студен. Моля те, покажи графиката. Не бе, покажи Ионика как се зарежда докато е студен, човек. Той виж колко... Ти човеско му е дал правилния щекер. А ти носиш си стойка, на която да подпреш кабел, да не ти щупи порта. На Ионика ли? Не. Предполагам, че ти като разпънеш този кабел, първо Вики го държи ти докато извадиш стойката, вадиш едно магаренце и подпираш на магаренце. Знам, сама се оправя. Да, мисля, че всъщност на Вики трябва някой, който да слезе от багажника, който да й включи. Кабела. Не, въпреки, че с тия новите, дето висят отгоре е по-добре. И тук пак мога виж, че тази кола над 80% няма нужда да я зареждаш. Що? Тук аз на тази над картинка 80%, да, тя зарежда с 30. На тази картинка. Какво? Наглост виждам на тази картинка. И това ми е много странно, дето се е случило там некъде на 70%. Да, на 70% някаква страшна мощност удря батерията. 140 до 70% е Стопли ли се? Не, още малко. Топло ли ти е? Ето. Защото това е на студена кола. Не, това е на 60-я, бе. Ми нещо такова е. Сега нека да направя така. Добре, на 70-я е пика, да кажем. Не. Това е около 50-я по-скоро си го. Това е 50-я, да, дай. Не, аз говоря за предишното, дето дига и сваля. Окей. Това изглежда като да е на 30%. Да. Аз това, което гледаме, дай по-надясно, най-крайния е този спад. Това е на 60% е било... Стига, толкова сме зареждали човек. Няма нужда повече, да. Това е там, дето то пада и после пак дига. Ако Figma ни вземат лиценза и кажат, не може да ползвате вече Figma в подкаста. Човек, ние затваряме подкаста. Ще затваряме подкаста. Дай не да говориш такива неща, че сега ще се намери някой, който да ни дари и то софтуер, и ония софтуер, и това, и онова. Не, то софтуер и много, ама трябва да мога да работим с тях. Трябва да. Фигмата си е лесно. Менката вече е дизайнер, смятай. Сега тук API има голяма заслуга да знаем кое как работи, ама... Така че съд на Мишо продължава да се трупа там. Давай. Много тъжна тук картинка, на която, както виждате, отпада цялата игра, която имаха Nissan с Honda и Mitsubishi. Няма да продължават да си говорят как да си работят заедно, защото Nissan са обидени. И както Джереми Кларксън казва, Oh no, let's move on. Така, продължаваме. Тук искам да ми разкажете какво стана, защото аз вече нямам Тесла и не мога да си представя. Това винаги е било така. Доколкото аз разбирам, това, което казват в момента е това, че когато намериш third party зарядна станция, DC зарядна станция в колата, в Тесла навигацията и тръгнеш да се навигираш към нея, колата почва да се прекондишънва. Аз доколкото разбирам... Не, обратното. И без да я намериш, ако я отбележиш... Точно това разбирам аз. То ще мога да я подгрее. Listed on the charger list. Simply set ми казвам, на това дърво има DC станция, искам да ме прекондишъннеш за това дърво и тръгвам натам. Simply set a fast charger as your destination. Как го сетваш? Ти казваш, на тая точка ще зареждам. И то ти вярва и почва да подгрява преди да... Но при мен това не работи. Която смятам за много добра. Добре, ама аз това не работи съм. При мен пробвах. Още не става. Или просто реши, че колата е топла, защото аз стигна с студена кола до някъде. Миналата седмица говорех за това да. И ти каза, не бе, то това го има от не знам си кога си. Алекс го каза тогава. Да. Не, за това говоря. Добре. Съм го извадил по друг начин написано.